скъпи приятели! Това е втора част от поредицата за акваристика в моя канал. В първа част ви обещах, че ще направя видео за предимствата и недостатъците на изкуствените и истинските растения. И ето, сега това е видеото. Нека да започваме. Сега ще разгледам положителните и отрицателните страни на изкуствените растения. Нека да започнем с положителните. Първото, което мога да кажа за изкуствените растения е, че са по-лесни и за поддръжка. Просто си ги слагате и те е много по-лесно, отколкото истинските. Но това е друга тема. Второто е, че те не гният. Следователно не замърсяват водата на аквариума. Третото е, че запазват хубавия си ярък, зелен цвят през целия си престой в аквариума. Четвъртото е, че изкуствените растения не растат, което означава, че след време няма да ви вземат повече място. Петото е, че те не изискват допълнителна грижа. Сега пък ще разгледаме отрицателните страни на изкуствените растения. Хайде да започваме. Първото отрицателно нещо е, че те не произвеждат кислород. Второто е, че те не премахват нитратите от водата. Също така, те отделят пластмаса. Както знаем, тя е вредна за живите организми. Четвъртото е, че с техните остри върхове могат да наранят рибките в аквариума. То е, че те не са ядливи, което е проблем за всеядните риби. Първото от плюсовете на истинските растения е, че те отделят кислород. Второто е, че те пречистват водата на рибите в аквариума. Те са много добри индикатори при проблем с химичния състав, защото тогава те увяхват. Четвъртото е, че те са по-добри скривалища, отколкото изкуствените, защото са по-плътни и рибите могат да се крият в тях по-добре. Петото е, че те са ядливи, което е в плюс на оклювчетата. Почваме с отрицателните страни на истинските растения. Първото е, че те отравят водата, ако са болни или носят зараза. В тях се заселват и паразити. Третото е, че поддръжката е доста по-трудна. Четвъртото е, че те растат и след време отнемат от мястото за рибките. Те цъфтят, което е проблем за аквариумната среда. Това беше втората част от поредицата за акваристиката в моя канал. Не забравяйте да се абонирате за канала, да оставите по един лайк и да се забавлявате с останалите видеа. Чао от мен!